пътували. 25 човека са пътували с микробус, български граждани, водачи на микробуса, задържане. Така че контролирано е това задържане, не е станало инцидентно там на мястото, където са задържани. В момента ние сме направили контролни пунктове, направили сме така тактически разстановки по места и там предприемаме спиране, не предприемаме произволни и рисковани спирания, така че изчакваме, наблюдаваме автомобила и го спираме там, където е безопасно.